Здравейте хора, добре дошли! Чакайте. В предишното видео, както ви казах, ще си направя къща, буквално нищо не съм месил, когато сках видеото и веднага сложих. Казах ви, че ще си направим къщичка. Ще ги изкопаем първо. И чак тогава ще я... Нали, чак тогава ще я обзаведем вътре. Ами сега започваме. Без бавене, нико бавене. Без бавене, нико бавене. Ето. Само искам да си щупя... Да, пускаш. Ей това, айрона. И най-вероятно ще го... не, аз имам нещо. Ще я кажам, че нямам въглед. Съжалявам, малко шумно е. Просто... Да, малко е шумно, съжалявам, със всеите правят някакви неща. Andesite. 36 bone. 12 bread, 4 andesite, 4 and 12 Мамо, ти bread. защо се включиш в видеото? Айде, говори. Мама направи нещо. Говори нещо, просто кажи. Да кажа здравейте на всички, добре дошли в YouTube канала Лизър. Моля, натиснете бутона за абониране и бутона за харесване. Как успяваш да правиш две неща наведнъж? 7 gravel. Play of you. И... да. Play. Само да взема въглища. 46 up. Имам почти един стак. 48, 60. Това ще слагам така. 7. Айде да се прави. Play of you. Тук има доста въглища неща, но те са много невисоко и аз съм. Гледам са къде я паднали. Аз съм свършен. Като цяло съм свършен, ако падна. Iron pickaxe. Може би като цяло това ще е къщата. Само че ще бъде Iron pickaxe. ето така 3 блока. Notification. Така, 2 new recipes 1, 2, unlocked. 3, 1, 2, 3. Дори тук. Ще бъде толкова високо. Само да го изкопая това. Ей, така ще. Iron shovel. Това е оцеляване епизод 2. Tool. Gravel. Cop. Tool. Iron shovel. Мага, много мразя това грама. Има много хакове за махането ми бързо. Всъщност, мисля, че е само един. Много друг. Iron axe. Съмнявам се, той не се вече. Sleep Само is че при мен full. не, аз не съм се Read усетяла back. във вина. Button. 1 of 1. Play of you. Iron shovel. Iron pickaxe. Това видео, ако направи 5 лайка, пак е като 5 е Iron като shovel. предишното. Iron pickaxe. Това видео, ако направи 5 лайка, пускам следващото видео. Което надявам се в следващото видео вече да мога да правя такова. Вече да си обзавеждам къща. Ако може да успея в това видео си да почна да си обзавеждам къща, възможно и никой нищо не се знае. Надявам се в това видео още да си обзаведа цялата къща. И следващото да експлорваме нещо. Може би ще правим някакви дори. Не знам даже какво ще правим следващото видео. Може би ще махаме, нали, въглищата по стените и такива неща. Толкова навътре. Не, още малко ще направя. Сега започва тук 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Значи това започва от тук 7. Значи това започва от Iron shovel. Iron pickaxe. това да 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Готово. И
И сега той също трябва да го изкопае. Аз съм честен, затова сте ще опускам на видео, защото да не си помислите, че на креатив съм го направил. Абсолютно всичко е на видео. Не ме интересува колко дълго ще стане. Само 7 айрона. И... всеки момент би трябвало кирката ми да свърши. Музиката в Майнкрафт е много приятна. Абе, да. Радвам се, че точно с това момент слуша. Както, значи ще имаме доста камъни, както виждаме от сега. Нали след това също имам някои идеи, които може би ще ви кажа. Не знам. Red. 13, 20 айрон. 13. Мисля, че имам повече, но окей. 6, 40. Знаете, аз ще направя 2 кирки. 20. 6 iron ingot. Iron pickaxe. 2 iron, 4 iron ingot. 70. Play of you. За не следваща после. Направя да си извая очи. 41. Iron shot. Play of you. Iron pickaxe. И може би ще ги свържа с някакъв тунел. Не тунела ми, ще ги направя, ще ги свържа. Общо ще стане. Това беше към 30 минути като предишното ще. Не, може по-кратко го направим, не знам. Ще направя цяло. Трябва, докато видеото стане на 30 минути, да съм се... да много успея да го видя, защото... Да, това е сега. Iron shovel. Сега. Iron pickaxe. Това ще го махна. Игра на PlayStation 5. Iron torch. Iron pickaxe. Iron axe. Iron torch. Iron pickaxe. И направо влизам да копая. Лапис лазюри танка. Ето. Значи точно накрая има лапис. Notification. Лапис. 8 new recipes unlocked. Още лапис. Cobblestone. Cooked to iron shot. Iron pickaxe. Пак повтарям, видеото ако събере 5 лайка. Това е следващия епизод. Третия епизод. Може би ще го направя едно общо. Не знам. Да, едно общо ще го направя. Още лапис. Още лапис, много лапис има. Iron torch. Слушай един torch. Iron pickaxe. Знаете ли какво?
Ще напълши през създанестта към дълговилото, ще видим чак когато нали, изкопая всичкото. Хора, успях да изкопах всичко. Ето как изглежда. 10, 23, lapis lazuli. Play of Колко you. много съм намерил. Bed is too far. Sleeping full. Сега няма да спя. Колко много камъни има. След това трябва да направя да сложа стълбите. Но няма да е в това видео. Да, всъщност следващото видео, ако събере 5 лайка, 10, iron is ще play я of you. сложа стълбите. И още нещо може би ще 10 правя. and 30, 30, Буквално си няма представа какво ще правя. 60, 33, Имам 10 емералда. И лапис лазури, които сега изобщо не ми трябват. Аз още нямам чантите, аз още нямам къща. Те ми дават лапис лазури, нали? 64, Нали, такива диаманти и такива неща винаги имат полза. 6, flint, 54, iron shovel. Play of you. Cook torch. Своя няколко точки. 40, 60, 60, 40, 60, 60, play of you. 40, 60, 40, play of you. Birch log. Open cook torch. Iron Сега axe. ще ви покажа какво искам да направя. Iron took a birch log. Open cook Не torch. знам колко Iron стои, axe. но просто искам да го пълня. Iron took a birch log. Oak log cook took iron axe. Iron took a birch log. Oak log cook took iron axe. Ще... Iron took a birch log. Oak log cook took iron Много ме axe. дразни, тъй като се обърни и не мога да сложа. Iron took a birch log. Oak cook took iron axe. Майнкрафт понякога е Ай, игри тук много е дразнища. точно. Има случаи, в които е страшно. Защото къчи скочи някакъв скелет от ни... Oak log cook took iron Сега в axe. точно сега в моя случай е много дразнища. Iron took a birch log. Много дълго да ми стигнат. Само ще... Oak cook took iron axe. Ще я ходя да търся... Iron took chicken. Oak birch log. Аз на мен остров. Oak cook took iron axe. Iron took cooked chicken. Took iron axe. Iron shovel. Took cook oak log. Birch log. Oak cook took iron Много axe. се бях сетил на един остров да Iron се took взема. cook oak birch log. Dustbin removed. Сега почва по смукачката шум. Oak cook took iron axe. Iron took cook oak birch log. Защото тя по Oak смукачка took работи. iron axe. Iron took cook oak birch log. Основната идея са да шуми. Да. Както майка ми казва, основната идея се да шуми. Едно, две, три, четири. Едно, две, три. Едно, две, три, четири. Едно, две. Мат, не ме интересува. Ще взема просто един стак и толкова. Идеята ми беше да направя, примерно, такова бяло дърво и опланс. Да мога да има някъде тук написано, че не се обикаля. Torch. Iron axe. Ето. С аз даже не обърнах внимание, че има тук има.
Просто наистина съм благодарна. Аз се зарадвах на селото в предишния епизод и... Пет. Ще е доста. I'm player view. I'm Max. Добре, 25 би трябвало... Не. Дори не също бабата няма спор. Без тя е за това. Не знам каква баба... Най-вероятно баба и аз. Баба. Най-вероятно ще се направя камена. Мислям, ще се направя 6-7 камени. Просто не искам да... Защото сега нямам много айрон. И ми е по-важно за кирка. 44, да, 44 ще ми стигне. Даже ще му стане, нали, ако ми трябва. С някакви такива страхотни идеи, които аз съм откривам страхотни. Хора, съжалявам. What? Това защо го слуша? Много отивам да спра. Ева нещо, което почна да пише, аз съм сигурно строил. Както и да е. I'm Max. Може би ще сложа и няма слагате нищо. Аз ще сложа стъкло отгоре на равина, но има много време за това нещо. I'm birch long. А и днеска може би ще изризаме с някакви наши приятели. Надявам се да е. Oak long. Cook torch. I'm Max. I'm cook oak long. Тук някъде има скелети и там горе. Чух някъде, че някакъв скелет цяло са пържи. Нали, от светлината. Новия апдейт, който излезе, тогава аз не открих много неща. Освен, че лампите бяха по-различни, точовете също са малко по-различни, иначе дори нови неща не успях да намеря в новия апдейт. Може и да има някакви апдейти в Недъра, но изобщо не съм виждал. Влязох в предишния ми свят още... В предишния ми свят и те само за... Тествам да видя какво ще има, но... I'm Max. I'm oak long. Но просто не съм... I'm Не Max. съм влизал да видя. Да, аз влязох, щях да гледам само, че ми звънаха по телефона, да ходя карам колело с един мой приятел, съседен I'm буквално. oak long. И да. I'm Max. Айде стига, бладата ще ми свърши. I'm oak long. Сега днеска се случи една голяма тъпотия. Едно момче, което си мислех, че говори на английски език и е англичанин, всъщност е говорил на български. И аз 3 дена и подред съм говорил на английски. Ай, стига! Това да го направим вече. Брат, ти се възика с мен. Това ме дразни!
cook out long. Тежко. Това ще слабо идея. Cook to IMAX. И сега правда да ми стигне да оправя тези двете. I cook out long. Това ще го ще писа. Cook to IMAX. Това ще докато имам. I cook out long. Cook to IMAX. I cook out long. Cook to IMAX. Защо? Това е I отвратително. cook out long. Yes! 44 20 30 6 60 Всъщност аз повече не 4 58 out long. Play Не, of то своето е стак. Богдана да ме стигне. Но аз се чудя, Cook to IMAX. защо тук отдолу ги сложих само за да даже го бях измислил по друг начин. Бях го измислил направо и така се обслагам отгоре. Ще стане тъй. Да го слушай. Добре. О, аз трябва Bed is too hot. Sleeping through the night. Leave bed. Мага да бъде се осъзна. 1 of 1. Play of Аз ще трябва реално да спя. 6 out 4. 44 out. Слушай за мен това. Play of you. Top 6. Това ще Andesite roll. 4 out with andesite. 4 out blank. Play of you. Много ми стигне за 16. Дълго. Майка ми сега говори по телефона. Просто не дейте да обръщате внимание. Тук става малко тъмно. Както е. Ще сложа тук. Ще сложа и тук. Ще сложа и тук. Ще сложа и тук. Не искам да е тъмно и тук. И тук. Не искам никъде да е тъмно. Може би скоро ще има и поредица на Five Nights at Freddy's 2. Но, така, може би ще има, защото Top out blank. Out vet. не съм сигурен. 2. Защото Out най-вероятно ще я взема и ще я покажа. 40. И ще има поредица на Five Nights at Freddy's 2. Out. Аз даже имам малка функ по фигура на Five Nights на Freddy. Out blank. 4. Notification. 9 new recipes unlocked. 24. Birch stairs. Аз 24 си Third. сигурен. 4. Birch. And 47. Oaks. 40. Ето хваш направо си всичко ще 4. го Birch направя. planks. И през останалото време ще направя просто доста стълби. 40 40. стълби. Birch stairs. И през останалото време за Andesite епизод steps. 3 най-вероятно 6. ще обменя, нали ще се направя такива стълби. Birch stairs. И това ще ми е къщичката. Сега тавана. Може би тавана ще го направя от такъв камък. Не знам, не съм сигурен от кой ще го направя тавана. Но 59. ще е най-вероятно. 30. Да, също камък ще бъде. 60. Сега най-вероятно ще се направя това. I'm the cat. Едва ли ще тръгвам да го завеждам точно сега, нали да освам честове. Често мъж ще бъде на отделно място, чартите, също ще бъде на отделно място. Ще ми е спалнята и някакви печки и такива неща.
каква тъпчена път. Аз си взех такъв камък, аз тук сега буквално туша камък. Какъв е смисъл да го правите нещо? Аз то дато направо се обръща, то не е била камък. Затова не се го усети. От началото на този свят, когато генерирах, до сега аз много бокове съм обиколил, не съм намерил нито един недър портал. Което е малко гадничко. Защото ако бях намерил, можеше сега да имам златна кипка. I took good cobblestone. Надявам се, ама да. Не намерих. Не! Iron pickaxe. Това излезе. I took cobblestone. Днеска или ще карам колело с съседа ми, или ще отидем с една много стара приятелка на майка ми и нейното дете да ядем на един ресторант на Тини Баба. Iron pickaxe. I took good cobblestone. Iron pickaxe. Добре, ако са бе... Аз казах ли? Както и да е. I Казах took най-вероятно, че good това cobblestone. видео, ако събере 5 гледания, ще има втора част. Ще има втора част. Защо не ми стигнал? Cobblestone. Как и да е. И да съм слагал на някакви места. And cooked iron pickaxe. I took the cobblestone. Съжалявам, че мълча. And cooked iron pickaxe. I torch. Six, two, Пропуснал съм едно място, где да сложа Player такова. view. Outlaw. Ето, ей тук. Ето така е по-добре все пак. 8, 38, dirt, 55. Ти да лошо го скъбя. За да си направим доста често Jump, dirt, 58 jungle planks, 4 oak planks. Също ще направи вратинка. Дали ще успея? Да, аз мога да се направя бяло. Не, няма всъщност. Искам да го застълби. 68, Ще направя обикновено. 99 plus outdoors. 60, 58, dirt. 60, 40, 40, 60, 8, birch. 12, 8, oak, 47. О, мале, това е Oak овца. chest. Помислих си, че е зомби. Удавник. Нали да е паднало. Oak chest. Тук. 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 Player view. И тук е. Той че ще е за да 28. 22, 8, Втория ще е за 64, кавърстол. oak dirt. Защото имам 13, зависимо. 8. Player view. Само взема и кавърстол. 33, 54, 60, 50, 46 cobbled, 64, 40, 60, 36, 8,
12, 15, and decide. 64. Player view. Здравейте, господине, какво правите? 8, 64, 60, 14. То само се взема за себе Player си. view. Empty. Cook to IMAX. Yellow bed. Cook to I'm the Трябва cat. да ще само да се... IMAX. Той е, че сега I'm ще видите. code. Granite. Furnace. Chat screen. Player view. 6, 8. Craft. Player view. Връчите. 3. Player view. Hello. The Freddy Fazbear. 6, 0. Player view. Лазва ли сам? Tom, John, Iron Sword, 6, 2, stick, 2, Имам чувство, че ще трябва да направя един епизод, в който играя на Minecraft и трябва да говоря непрестанно да не науча. player view, Бат, избери си какво ще правиш. Чисто. granite, rest 6, player view, 6, 2, 20, player view, Така и това ще го сложа отгоре. И тук. Така ще изглежда. Излизам, толкова. 2, 15, 20, player view, И успяхме да си направим къщата в едно видео. 6, 2, 50, 64, 2, 19, Ще си имам чест за руди, примерно. Въглищата не знам дали са въглищата. Не, тук е въпросно. И тук ще е за руди. Опа. Въглища. 64, player view, Сега ще има доста да пренасяме. Да пренасяме. bucket, Що го 6, така? 20, Пренасяме. Аз ще пренасям, не ви. Аз. И 14 копак. 11, Gable, Какво беше това нещо? 14, Това не беше от играта на някой най-вероятно някаква свитка на дори player нещо. view, А чакайте. 10, dirt, bucket, 20, dirt, granite, player view, Те овца после ще се оставя да си живее. 27, block, 64, Блоков кол понякога много често. dirt, 23, lapis lazuli, Понякога много често аз го обърквам с 10, обсидиана. 20, Много 14, прилича, само че е доста малко тъничък. Аз се ще дегна. И bed is too far, може би sleeping сега food ще enough, приключим епизода leave bed, butler, в моята прекрасна 1 of 1, къщичка. player view, Следващото видео най-вероятно вече ще слагаме стълбите. И сега ще трябва да се направи стълби от кростон. И не, може би до първия, не знам, ще го измисля. За определено бял дърво всичките стълби няма ми стига, най-вероятно ще бъдат каблстон. Да. Чао и до нови срещи!